легендарния Диего Марадона. Първият случай, когато Марадона бива сменен в матч от световно първенство. Диего Марадона направо изригна на международната футболна сцена. Трибуните бяха претъпкани на финала, в който Съветския съюз се изправи срещу Аржентина. Брилянтността на Марадона и треньора Цезар Луис Меноти спечелил световната купа през 78 година. Марадона беше набелязан. Но отмъщението е сладко. Той изпълни свободния удар и топката красиво заобиколи стената. Финалът завърши 3-1. Аржентина спечели второто младежко световно първенство само година след като беше спечелила световното първенство през 78. Светкавиците блестяха и офертите вече бяха извадени за младата жертяващи умения. В Осака, Марадона и отборът му получиха огромни овации. Тази вечер изглеждаше, че футболът в Япония може да има светло бъдеще. На същия олимпийски стадион, където преди две години Марадона триумфира в световното младежко първенство, 40 000 зрители станаха свидетели на виртуозни изпълнения на футболни умения. Между тях беше и неговата великолепна техника за контролиране на топката. Неговото изумително ускоряване и сила, с която преодоляваше съперника. Неговият невероятен усет за местоположението на противника, така че винаги намираше изход. Цялостен поглед върху играта. По какъвто и начин да го погледне човек, беше удоволствие да се наблюдава младият Марадона. След неговия триумф в Токио, светът очакваше неговото представяне в аржентинския отбор на световното първенство в Испания през 82 година.